أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бог на пророка саллаллаху алейхи ва саллям съвърши шарията и религията в Корана, зови така Бога. Днес аз за вас съвърших усъвършенствувах вашата религия и изпълних благословията си за вас. И като религията Исляма харесах за вас. Затова това е благословието на Бога, на мусулманите, че за тях има един съвършен шария. И това претендиране само от Исляма. Другите религии не така претендират, че крайна религия е Исляма, който Бог харесва. И ако искаме радостта на Бога, тогава освен приеки Исляма, подчинявайки Неговото учение, няма друг начин. Бог зови така, че само учението на Корана, който ще поправи морала на човека и за развитие, духовно развитие, много важно. И това учение е толкова съвършено, че за светските развитие също е това учение. Когато Бог за това учение зови акмалто, това означава, че всичките атрибути на човека, дали са морали, дали са духовни, дали са от естеството му, това се стават хубави чрез учението на Корана само. И съвършено учение на Корана. И това учение само имаме от Корана. Ако и с истински начин искаме да подчиняваме и атмамто, така зови Бог, и с цялата сила каза, че всичките нужди, които човек има, с всякакви начини, само Коран ще изпълнява. Няма нужди, които не са разказани в Корана. Дали са то са за парите или за духовна, или за моралите на човека има нужди. Всеки човек, който има, ще гледа с окото на справедливостта. Той ще гледа това учение в Корана. С този стих Коран така зови, че сега за живота на човека е свързан с това учение. И това учение за всяко време
И за всички цялото човечество има. И Корана, предишните всичките Божии книги, които Бог изпрати на различните пророци, те бяха само за това време и те не бяха за цялото човечество. Обещания Масия алейхиссалату вассалам така зови за това. Това означава, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям това изпълни за неговия цел и той е последният и свършен пророк, който получил това съвършена шариат Бога. Това е нашата вяра и ние вярваме в това. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, хората, които обвиняват на него, така обвиняват, когато така вярвате. И Коран е последната шария. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям е последният пророк. Тогава, че защо вие претендирате, че вие сте пророк? Какво е претендирането на обещания Масия алейхиссалату вассалам? И в тази епоха, защо той е дошъл? Отговор за това мнение. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място така пише. Има различните отговори, че ако вие подчинявате на исляма, както учението на исляма, така както трябваше, тогава нямаше нужда за мен, че аз да дойда. Но положението на епохата и положението на особено мусулманите зови това, че трябва има нужда за един учител. И за забравяне на това учение, самия пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, и за поправяне на това учение също каза, че муджадид ще дойде на всеки век. Мусулманите, въпреки че Коран е съвършено учение, мусулмани ще забравят това учение. Новите неща произвеждат това учение. Затова от новата сила за религията ще дойдат муджадидите и най-накрая обещания Масия, обещания Махди ще дойде, който ще докарва на религията от звезда Сурая към земята. Обещания Масия саллаллаху алейхи ва своята литература и книги. На всяко време той каза, всяко място той каза, че аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговата слуга съм и на неговата шария и неговата религия и за учението на Корана да разпространявам в света. Затова съм дошъл. И сега, чрез пророка саллаллаху алейхи ва саллям религията е станала съвършена. И това учение, тази религия, и да разпространявам до кътчета на света, за това съм дошъл. Коран и откровен беше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Така религията става съвършена. По това време нямаха тези начини да религията разпространява бързо в света. Затова разпространяване на религията и както Бог обещал в тази епоха, изпрати слуга на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Същата работа, който обещания Масия алейхи ва саллям е вършил и да продължи тази работата, Джамаат Ахмадия съществува. Тази същата работа, който Джамаат Ахмадия от неговата литература и от неговото тълкуване на Корана Джамаат върши. И всеки Ахмади трябва да мисли дълбоко, че ние доколко изпълняваме този цел колективно, имаме програми, но индивидуално трябва да стане така. За целта за нашия бед, тогава ще избъдне, когато ние изпълняваме този цел. Затова да рецитираме Корана и дълбоко да разбираме Корана, винаги трябва да се обръщаме внимание към това. Най-хубав начин книгите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и обещания Масия алейхи салам и неговите думи има. Атрибутите на Корана
от няколко време от статии на пророк обещания Масия алейхи салам разказва. Днес също, че Коран е съвършена книга, неговите думи и ще представя на вас обещания Масия алейхи салам каза. Това е истина, че Коран прави религията съвършена, както самия каза. Днес аз усъвършенствувах религията ви за вас. И религия, благословите са свършени. И Ислама е за вас религията. След Корана няма друга книга. Колкото човека имаше нужди, тези всички неща има в Корана. И само Бог може да говори с хората. Бог може да говори със своите хора. Само тази врата е отворена. Няма ново учение. И това няма само в себе си, тази врата. И истинските думи, които идват от Луна, които показват, че Бог е сън, и много невидими неща Бог показва, това чрез пречистейки душата си и само подчинявайки на Корана и пророка, съвсем тогава човек може да получава. Книгата е съвършена и подчинявайки на тази книга и съвършено подчинение на пророка и се има тези връзки с Бога. Няма други пътища към Бога. Няма други начини, чрез които пристигаме до Бога. Обитания Масия, който има това място, заради това имам това място. И след това, че Коран е съвършено на пътствие на място каза, Коран не само иска това, че човек да изоставяйки лошития да мисли, че аз съм сега съвършен човек. Изостави лошития, няма да стане съвършен. И Коран иска човек да стане съвършен със съвършен морал и да върши съвършено добрините. И много великите морали иска Корана да има при човека. Че да изостави лошития и да върши добрини със съвършен начин. И такива дела той да върши, който за доброто на човечество да има. И резултатът е това, че Бог да е доволен от него. Трябва да има резултат, Бог да стане доволен от него. И това е мисълта, който ние чрез учението на Корана трябва да имаме. Ние трябва да разгледаме себе си, дали ние така мислим и претендираме, че рецитираме Корана като другите, или наистина имаме промяна в себе си и имаме силна връзка с Бога. През Рамазан хората рецитират Корана, слушат дърс за това. Това да стане част от живота, трябва да стане така. И ние правихме този договор с байта си в 10 условия пише това, че властта на Корана ще стане над главата ми. Затова всеки от нас в този Рамазан ще обещава, че ще подчинява на Корана и решава, че той ще подчинява на учението на Корана. Там, където ние ще имаме духовно развитие, там нашето общество ще стане един пример за другите. В семейства и кафи, които има в различните времена, ще бъдат промени в обичта. И разказвайки тази тема, че стана съвършено учение чрез Корана. Коран
е свършен в учението си за заповедите и за тези работи, които не трябва да вършим. И трябва да вършим тези неща, които Коран ни казва, и да спираме от тези грехове, които Коран ни казва. И Коран също, каквото има в природата на човека, колкото лошития и греховете той има, колкото той може да напредва, тези всичките неща чрез Корана да поправим. Затова Коран изпратил в такава време, когато човечество на хора имаха тези грехове. И бавно хората имаха всичките лошите вярвания и всичките лошите дела. И тогава изискваше, че Бог по това време него съвършено учение да дойде, да пази на хората, да даде новина, че хората, които не знаят тези грехове, първо трябва да разказва Корана, че тези грехове има, които те не знаят. Те не могат да мислят, че тези грехове има. Така повече разпочнават грехове. Това ние гледаме в нашето време, в учението, светското учение на децата. Така учат нещата за секс отношения, които децата не могат да мислят. Те се учудват. Сега родителите казват, че какво сега пишат. И на няколко учители повече такива неща разказват, че тези неща децата не могат да знаят. Които те трябва да развиват, когато големи стават. Това е учението на шария, на човешката природа. И това също е заповед в Корана. Коран напътства и също разказва, че за този живот, този възраст е тези заповеди, и за тази възраст е тези заповеди. И тълкуване на Корана и докарваме в тези думите на всеки, като толкова разум има. Откровението на Бога, от Адам започва. И това е свършено в Корана като дърво чрез Корана, колкото имаха грехове в света и лек беше в света. И учението на Корана има този, че всяки време, който има грехове, има лек в Корана има. Това учение ние гледаме. Чрез тълкуващите, чрез Божиите хора ние знаем тези неща. И след това каза, съвършена книга трябва да поправи на човека. Трябваше, че тогава трябва да има болестта, съвършена болестта, че да има лек за всичките болести. Затова този място в Арабия хората станаха свършени болни и те имаха духовни болести в Арабия и по това време, и които в потомства им трябваха, те имаха, които там бяха или след потомства имаха тези грехове, Бог учи за тях. И шрията става се свършена. И в бъдещето, които грехове, Бог също разказва за тях, че докъде вие трябва да, и Коран ще ви разказва, и тълкуващите на Корана, те тълкуваха на Корана по своето време. Затова Коран стана свършена шрия и другите книги нямаше тази нужда. И нито те имаха това свършено учение. Тук обичтани Масия каза, християните, евреите също разказват, че това време беше много лошо време. Трябваше едно свършена шрия. Разказвайки тази тема, че Коран не е като думата на човека, каза, и давайки пример каза, когато някой хората с силата си разумна да пишат някаква тема, които много хубаво пишат и говорят, с силата си, и ако искат да пишат, и
и трябва да който те пише да е чисто от лъжата, измамата и от другите неща, който да е, че всичките лъжи и самите, които произвеждат хората и неправилните неща и подиграване и всичките лошите учения и тези неща, които човек не може да разбира тези неща и всичките такива неща, няма има разум, няма има мисъл. И един хубав писател иска да пише, че да пише където тези неща да няма при него и всичките хубави атрибути само да има и чиста дума да има и истина и всичките разум и знание да е пълно и такава тема. Не да само да има чиста, но има и знание. И само най-първо този човек се пише, който ще има много силно знание и той има атрибути тези от другите хора, че той да разказва тези неща, които другите не могат да разказват. Много учен трябва да е, много опитан трябва да е, той може да пише такава тема, че тези неща да няма при него. И един човек, който в тези атрибути, мисълта и разума и няма такива, много долу има и той да в своята да пише като него, който няма тези атрибути, той няма да стане равен като другия човек. Един лекар е много опитан, който разказва всичките неща знаят един лекар. Той е експерт в своята работа, който е много опитан. И след много дългия опит, той знае за болестите и как да лекува, той има този опит. И той може да лекува по правилния начин. И болестите, той знае какви болести има. И освен това, и той много може да говори с много добър начин може да говори. И много може да пише хубаво, както той на една болест, всичките начини за тази болест, когато произвежда и симптоми и другите неща, да разказва своя реча с много правилно и с разума и с мисълта. И другия човек, който не е лекар и той не може да говори правилно, не е възможно той да разказва като него. Другия човек, който няма тези атрибути, той не може да разказва като този учен лекар. Както един учен лекар, той има хубава професия и освен това, той може да разказва с много добри начин. Той не може да стане като един друг човек, който няма знание. Това всеки човек може да знае. Един неграмотен, един учен човек има разлика. Колко човек е учен, може да гледаме тези атрибути в него реч, както в огледалото човек гледа себе си. Истина и знание, него думи, които излизат от неговата уста, показва, че той е учен. И тези неща, които излизат така от неговия звър, и едно друго нещо, което излиза от тъмнина, колко голяма разлика има. Един извор за знанието и друго е неща от тъмнина. Има голяма разлика. Както човек, който може да чувства всички неща,
един човек може да прави разлика между парфюма и лошия там ризма. И така вие не може да гледате, това е истината. И няма да гледате, че то е, ще гледате, това е свършен. И тези неща, които той има опит, това показва неговия реч. Невъзможността, че онези хора, които са велики в опита си, те да станат също да имат духовността си. И който се много опитан човек, той е по-велик от другите хора. И да ще има разлика между тях. И това е истината. Тези думи, които са Божите думи, те са по-велики от човешките думи. И с този пример това означава, че думите на Бога са много велики. Защото Бог е всезнаещ. Никой друг му да знае, колкото Бог знае. И никой равен с знанието с Бога. Затова Бог така каза в Корана. Ако неверниците, ако няма да приеме като този Коран и няма стои срещу този Коран, трябва да знаете, че Корана, че не е от човека, това е от Бога. Ако хората не могат да представят пример като Корана, това означава, че те не са думите на човека, те са думите на Бога. И човешките знания са нищожни пред Корана. И така каза, че както в другите думи, това означава, и че знанието на Бога, че е съвършено знание, това не е равно с човешкото знание. Тези думи са излязли от всезнаещия Бог. И тези думи също са съвършени, като Бог е съвършен. И това съвършено гледаме в Корана. И на всеки начин Коран е съвършен. Тази Коран преднидира и другите неща не могат да са равни. До сега няма и в бъдещето няма стои някаква книга равна на Корана. И Корана е свършен с знанието си и с примерите си. Коран е свършен. Както Коран показва свършено учение, както Коран е свършено в своето учение, така и Коран също показва съвършените дела. И светлината, която идва от Бога, само показва в тези хора, които подчиняват съвършено тази чиста книга. Другите хора няма да имат тази светлина. Затова онзи, който търси на Бога си, че той може да гледа тези неща в своите очи, че той може да гледа тези небесните благослови и чудеса ще имат само в онези хора, които съвършено подчиняват на Корана. Ако ще подчинявате на Корана съвършено, тогава ще гледате тези чудеса. Другите хора казват, че ние не можем да гледаме. И толкова дълго се молихме, молитвата не е приета. Затова Бог каза, че първо вярата трябва да е свършена, да подчинявате на моите заповеди. Когато така ще вършите, Бог ще прие вашите молитви. Това е също особено свързано с учението на Корана. И онези, които съвършено подчиняват на Корана, те ще имат благослови. Той каза, че Корана показва свършени чудеса. Чудо, алиф, айн, джим, това накратко това, разказвайки каза, Коран на своето учение с истината и показва тези неща и със свършените чудеса
показва съвършено учение на Корана. Затова всеки неверник, за един неверник има много чудеса, и за вярващите също има много чисто учение има в този Коран. И където има лошотия, колкото силни са тези лошотия, с толкова силно има учение. За различните болести, които има лек в Корана. За неправилните религии има договор, лъжливите религии, които въдигат въпроси. И Коран дава отговор за всичките обвинения. Няма истина, която Коран не показва. И няма обвинения, които не дава отговор Корана. И с ясни думи показва съвършено това, че няма нищо в Корана пише, което е повече. И няма нищо, което не е правилни начин пише. И няма дума, която не е писана правилно. И с всичките тези неща има толкова знание в Корана, че повече от това човешкият разум не може да мисли. Повечето толкова няма да има. И знанието стана съвършено. И с тези думи на Корана, знанието в първите и последни дни, последните хора има всичкото знание в тази малка книга. Дадох пример. Обещания Масия каза, че хората на неграмотните хора те разбраха на Корана. Те станаха, имаха силна връзка и учени хора станаха. И те също разбраха на Коран. И не само онези. Първи и последни всичките хора, последните хора, учените на Корана същото, че тълкуване на Корана всяко време, всяка дума показва новите значения, които във всяко време разказват новите неща. За малката книга има пълнение, че човек, който е малкия живот и много работи има, и той да не има тези проблеми, и така Корана да помага на него и да споменава на Корана. Хората споменават, децата споменават целия Коран в детето си. В Брахмин Ахмадия пише така, Обещания Масия. Само Корана за думите си, за езика си, такава истините разказва, които другите книги не могат да разказват. Евангелието, другите книги, сега има намеса в ръцете на хора в тези книги. И едно чудо на Корана, разказвайки на друго място, Обещания Масия каза, когато един справедлив човек гледа на Корана, веднага той може да знае, че Коран е едно чудо от думите на Бога. И съвършени неща има в Корана. За малките изречения има съвършени учения. Показват тези неща, че върху всички нужди, които има, и всичките неща, колкото човек се нуждае, че Корана от началото на до края, колкото има нужда човек, може да рецитира на Корана, и тези кратки думи има. С много лесния начин човек може да рецитира Корана. Това знание на Корана колко е голямо чудо, че има знание в 3-4 части има и няколко страници има. Някой друг така е слушал, че за малкото време, че да има тези неща в другата книга, някой разумен човек, че може да мисли тези неща, за малките думи да има една река за знанието, да има всичките истини за религията. Вед една книга има от хиндуистите, каза, в Веда има такива неща, написани са. Не са написани като Корана, който Коран разказва, и дългите неща има в Веда. Човек не може да рецитира тези неща. Обещания Масия е дал челендж на всичките религии. Аз показвам всичките истини от Корана.
освен обещания Месия. В тази епоха няма никой друг човек. Той да дава чени на другите хора. И така обвинява на нас, че ние не уважаваме на Корана. Епоха на Корана и епоха на съвършено учение. Корана дал съвършено учение и дойде време на Корана, че и преди разказах тази тема. И това претендира, който Коран претендира, съвършено учение има, само е свързано с Корана. Освен това няма друга Божия книга, която така претендира. При нас вярващите онзи, който съвършено починава на Корана и да мисли, че Коран е последната книга. Това е един знак за езическия вярващ. Тази шрия, който докарали пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и да мисли, че това е, да вярва, че това е съвършена и да не промени тази шрия. Една точка и да съвършено починява и дава жертва на своя живот и с делята си и с думите си да починява тази шрия. Тогава ще стане истинския мусулманин. Ние трябва да гледаме тези неща в себе си. Коран е последната книга, обещания Месия каза. Коран дойде в такава епоха, където имаха всичките нужди, за които имаха тогава и който нужди тогава имаха, за имаха лошития, всякакви лошития имаха и имаше раздор и имаха проблеми. Затова Коран, учението на Корана дойде в съвършен начин и в такъв начин, че шрия е съвършена шрия и другите шрии нямаха тези неща. В първите епохи за тези Божии книги дойдоха. Те нямаха толкова велики болести, но по времето на Корана болестите пристигнаха със свършен начин. Много момчета питат този въпрос, този отговор имате за тях. Тези неща не бяха в свършен начин, тук съвършени лошития има, затова свършено учение дойде. Затова дойде Корана и затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям чрез него исляма основава Бог. Затова Корана и в другите божески има разлика, че първите книги, ако щяха да пазени, но тяхното учение бяха само за своето време, пак имаше нужда, че една съвършена книга да дойде. Те нямаха такива неща, които те трябва да разказват. Затова това беше неправилно учение. Затова трябваше Корана да дойде. И сега Корана няма нужда за друга книга, защото Коран е съвършена книга. И ако мислим някакво време, че Веди и Евангелието ще имат правят равни на Бога и това учение ще променят в Корана, ще има или с това да мислим. Може да мислим така. В такава време много такива милиони мусулмани, които се вярват един Бог, и те да започват да вярват в равни по това време. Другата шрия, друга пророк ще дойде. Ако такава положение ще стане така, може би така ще дойде. Ще дойде така, но те са само мислите. Няма да стане така. Защото Бог е обещал, че сега ще пазят тази шрия до края на света. И обещание Месия алейхи ва саллям за този цел Бог е изпратил и тази работа ние имаме. След това каза, за спасение има, както Бог много пъти каза, това е нужда, задължително най-с истинското сърце да мисли, че Бог е един и че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е истинския пророк и Коран да мисли, че е книгата на Бога и такава книга, че до края на света няма да има друга шрия. Освен Корана, няма да има нужда за другата шрия, освен Корана. За откровението на Корана, колко е велика каза, прокълнати са онези,
който казва, че мога да докара пример като Корана. Че няма никой човек, никой бесове няма да докарат пример като Корана. Коран има тези атрибути, които човешкото знание може да събира. Това е такава откровение. Няма друго толкова откровение като Корана. След Корана, че в това откровение има светлина на Бога и това е истина, че както Бог има светлина на Бога дойде на последния пророк, преди нямаше и след него няма да има. Това велико место, което е откровено на Корана, то няма в Божиите хора. Но такава откровение няма. И може би те ще има някаква дума като Корана. Затова, че Коран е велико нещо от всичките неща, всичките знания и всичките учения и скритите неща има в Корана. И те са пристигнати дълбоко място. И Коран има най-повече знание. И това е едно чудо дума. Преди и след това няма да слушат някаква друга дума като Корана. Затова Корана и другите думи е пример. И когато един справедлив владетел, един пример има, един владетел много справедлив беше и той гледа този сън. И същия сън я гледа един лош човек гледал. И той беше един обикновен човек. Той нямаше разум, нямаше сила. И съня на един владетел и на другия човек, неговия сън са еднакви. Но онзи човек, който знае тълкуване на сънищата, при него те не са еднакви сънища. Един на съня на един владетел има много благословие човечеството. Много чисто и много великия сън има, но един обикновен човек и той не е чисто и той е пристигнат само за неговите синове и своите роднини има и само приятелите. Ако ще има такава нещо, което има полза, само тази полза има за роднините и другите ще имаме. Ако казва, че в този сън има другите хора, но пристигне до малките хора, до близките хора, и там, където той знае, там ще пристигне и там ще влиза в къщата, като че много няма да е широк неговия сън. Няма да стане като, но Коран е такава книга, че той показва учението за цялото човечество. Коран е такава книга, където има реки за знанието. И никой патиста не мога да разказва повечето Корана. И всеки човек може да вземе от съкровище на Корана. Освен Корана няма да има полза от Корана, тогава няма да даде полза, има полза другите хора. И както човек вземе заем от обратно и съди има жалби, но Коран дава, помага на бедните и дава злато за предаността другите хора и имат жалби, на които дават заем. Но Коран дава такова учение, че има извори, има знанието. И така има, като човек получава злато и дава как да те събират златото. Това учение дава Корана. И първо трябва да, ако на мен питате, аз съм като и след това река на Корана, който аз имах от река
на арабски език. И има превод, така правихме. Прокълнат е онзи, който отказва от чудото на Корана и за своята система и думите и мисли, че е съвършено нещо, къде са името на Бога. Ние пием от този извор и имаме храсута от това. И чрез Корана ние имаме светлина. И в моите разговори има светлина и знание лек чрез Корана. И на мен, освен Корана, няма добрина от другите книги. Коран така разгледа на мен, както родителите не могат да разгледат своето дете. И Бог е дал чиста вода на мен от Корана. И ние гледаме, че Коран има светлина и помощник. Ако с мен нямаше някакво чудо от Бога и нямаше помощта от Бога, и аз Корана да имам другия път, или изоставих Корана и да промених Корана и Шария, или извън подчиняване на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тогава истина беше хората, както обвиняват на мен, че този човек е враг на пророка и на неговия. И той отказва учението на Корана. Такова нещо, което срещу Корана и срещу пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше, тогава истина беше вие да може да кажете. Може да казва, че аз съм неверник, но когато не промених Корана, нито първа шария, който докара пророка саллаллаху алейхи ва саллям, една точка не промених, но на думите на Корана съм служител. И на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, на неговата религия съм един служител. И своя живот съм дал за тази работа. И аз имам силно доверие, че Коран е една съвършена книга. И освен съвършено подчинение на Корана и на пророка, няма спасение. И мисля, че който не вярва в Корана, той е неверник. Който излиза от подчинението на пророка, той е неверник. И той е кафир. В такава положение, че въпреки, че много хиляди знаци и чудеса има, че аз съм истинския имам на Бога. Бог показал тези чудеса. Предсказания на пророка саллаллаху алейхи ва саллям са избъднати за обещания Месия. Предсказания на Корана са избъднати за него. И самия на пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза, Бог и тези предсказания са избъдват. И сега избъдват. Въпреки тези хиляди чудеса, който Бог до сега показва от небето и на земята показва за мен, че въпреки това, който човек казва, че аз съм антихриста, лъжлив човек съм, който не вярва в мен и не слуша моя звук, гласа, че Бог ще наказва наистина. Наистина Бог ще наказва. Бог ще наказва него. Това е претендиране, който обещания Месия алейхи ва саллям претендира. И ние вярваме в това претендиране, че чрез него алейхи ва саллям, че пристигна знанието на Корана до нас и той е подчинил знанието на Корана и той ни дал истинското учение на Корана на нас. Онези хора трябва да мислят дълбоко, които обвиняват на него, че наузу билла мин залик, или обвиняват на него джамат, че ние не уважаваме Корана. Те са думите на пророка на Бога. Онези хора, които не отказват тези лошития, Бог няма да ги изостави без наказание. Как ще ги хваща, това Бог знае. За Корана, обещания Месия алейхи ва саллям на различни места, за няколко заповеди, също е разказан. Няколко разказвам тук. В Корана за справедливостта има много учение. Тези народи, които дават болки на другите и убиват на хората и на деца на жените убиват,
както неверници от Мека вършиха и не спират от войните, за такива хора със справедливи да стане, човек да стане много е трудно. Сред тези жестоки, пак да човек да има справедливостта, това учение много трудно работа. Но за такива врагове, Коран казва да станете справедливи и дава това учение. И то е този начин, който чрез него има мир в света и обществото и света. Ако онези народи, които воюват сега в себе си, ако мислят този заповед, тогава ще има мир в света. Иначе това положение, което сега има, и много лошо нарушение ще има. Дали в една държава има или другите държави, те да отиват в Китая, да отиват където те ще отиват. Ако няма да има справедливостта, тогава нарушение ще дойде. Каза на друго място, в другия пример, ако кой гледа на епоха на Корана, че където хора много сватби, колко жени, 180 жени имаха, и как отнасяха лоши начин с жените, колко жестоки бяха за жените, той ще казва, че Коран върши тази добрина, че той спира на всичките тези лошития. Това е добрина на Бога чрез учението на Корана. Чрез Корана Бог спира от всичките лошития. И нямаше уважение към жената, и хората имаха много сватби, нямаха права за жените. Тези всичките неща дава Корана и преди Коран нямаха тези неща. И след това на друго място каза, Коран не само е да слушаме, в това има много неща има в Корана за доброто на човечеството. Тези заповеди, които Коран показва, всичките заповеди са извън насилие. Учението Корана е извън насилието. Каза, че Бог каза, ла икраха фид-дин. Няма усилие, насилие в учението на религията. За всички неща има нещата. Аргументи има. Чрез аргументите разказва своето учение Корана. За съвършеното учение, давайки челен, обещани му се каза, че нашия Бог, който знае скритите неща на сърцата, той е свидетел за това, че човек една 1000 част точка ще казва слабости на Корана или в своята книга, такава атрибути той да има в своята книга, който срещу Корана има и по-хубаво от Корана, и ние ще имаме наказание смъртта. Това е претендиране, че който съвършена вяра показва на обещания Месия алейхи салам. И обещания Месия каза, ако някой вярва в Корана и след това мисли Корана дълбоко, че какво Бог разказва в Корана, той скоро, и доставяйки на света, той ще стане за Бога само. Ако съвършена вяра има и дълбоко ще мисли на Корана, тогава няма да има светските неща, само ще има към Бога. Нека Бог да ни даде това учение и знание на Корана. И на земята, другите всичките бойте книги само има Корана. И думите на Корана е думите на Бога. Това Бог показва. И спасението, неговите заповеди има чрез природа, човешката природа. И спасение ще има чрез тези заповеди. И неговите вярвания са такива силни, които с аргументите са пълни и са доказателства дават. И истина има пълна в Корана. Неговото учение е чисто да прави равни с Бога. Има единството на Бога и че Бог е велик. И атрибутите на Бога са показани чрез Корана. И има този атрибут, че само единството на Бога показва. И пълнен е с единството на Бога. И няма слабости
срещу Бога няма в Корана. И с насилието, с принуда не показва учението на Корана и дава учение, то учение дава и също дава аргументите за истината на това учение и всичките знания и показва с аргументите и показва заповедите и докарва на човека до да стане съвършен. И всичките тези неща и в вярванията на хора, които имаха слабости и лошития и премахва от човека с светлината си, показва тези морали, който един човек да стане един човек, те са важни неща за него. Всички тези морали са написани в Корана и пази човека от лошития, който сега гледаме в света. А не така в една епоха, само показваше тези атрибути и дава отговор на всичките тези лошития, както ние сега гледаме в нашата епоха. И така имаме лек от Корана за тези грехове. И неговото учение много силно и много хубаво учение има. Това е едно стъкло, огледало на Бога, чрез което ние гледаме Бога. И за светлина на сърцето е едно слънце Корана. И за разума да има правилния разум е свършено учение на Корана. Разумните неща, които има, накратко разказва дълбоко Корана тези неща и човек става съвършен. Нека Бог ни даде възможността да починем с истинския начин и неговото учение трябва да вършим делата си, да разбираме неговото учение и да поправим нашите животи като неговото учение. След Рамазана да имаме полза така благословите на Бог, както в Рамазана. В Рамазана да се молим за враговете, да Бог да ни пази от лошитията на враговете. Нека Бог да спира на ръката на всеки лош човек и да наказва на него. За света да се молите много. В Палестина има много раздори има в Палестина. За мусулманите да молите за тях. Нека Бог да пази от жестоките хора. И за мусулманите да лидерите да даде разум. Те излизайки от светските неща, да гледат правата на мусулманите. Нека Бог да в Рамазани да отвори вратите на благословията си и благодатите си повече от преди. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر